Решението не беше обсъдено в реформаторския блок за излизането на господин Кънев от група. Единственото, което аз искам да кажа, е, че за мен е много печално, ако видя двойно третиране по отношение на двамата съпредседатели на реформаторския блок. Найден Зеленогорски е дал 25 години от живота си в политиката. 25 години. Той е започнал на възраст, вероятно, вашата, когато е бил на барикадите в Софийския университет. Целият му живот, безупречен бих казала в политическо отношение, е вложен сега, цялата му репутация е вложена в реформаторския блок. И когато един човек спечели, като него, спечели изборите в Плевен, някак си да изглежда в ситуацията да се оправдава за това, защото е останал да подкрепя правителството и иска нещо конкретно да свърши, на мен не ми харесва. Аз считам, че това е несправедливо, считам, че е нечестно и смятам, че е мой дълг да защитя хората, които работят.